вчера купи бай Григорий, от пазара жив шаран. Хвана ножа да го коли, да го пържи в тиган. Ала хитър беше рана, ножищом като съзря. От маперките разтвори, в стаята той полетя. От маперките разтвори, в стаята той полетя. Но умен беше бай Григори, света лъч го озари. Крана за вода отвори, стаята той наводни. Путна масата в средата и на нея се качи. Хвана въдица в ръката, риболова устрои. Хвана въдица в ръката, риболова устрои. Но някой портата отвори и водата се изля. Намръщи се бай Григори, с пръс остана в уста. Литна веса пак шарана и широко се засмя. Не усети той капана и в фурната плетя. Не усети той капана и в фурната плетя. Но токът беше спрял отдавна, бай Григори не разбра. Спрели са го чак в трябна, в тутракани в кнежа. Стаята той огън стъкна, фурната постави там. Вътре с ръката бръкна, хвана хитрия шаран. Вътре с ръката бръкна, хвана хитрия шаран. Но нещо го в сърцето ръчна и обзе го тиха жал. Явно рибата е сръчна, що му прави толкова скал. Замисли се бай Григори и накрая се засмя. Тихо нещо промърмори и взе шарана за жена. Тихо нещо промърмори и взе шарана за жена. Но с черно фередже, оу,